това тук пони, не си мислете, че заради видеоклипа е много щур. Това пони е спокойно. Ето да видите, просто искаше вода, трева да се нахрани. И това тук пони също е много спокойно, даже може да пуснете. Ето. Погледнете колко е спокойно. Ако започват поинтата да вибрират, това означава, че си премахват мухите. Просто Като трепе. гледайте, оставайте лайкове на поинтата, за да знаем, че ще дойдете. Даже в коментарите пишете в колко часа ще дойдете, кога можете. И ви чакаме днеска и утре. Екопътека Маджара. При еленчето спираме. Сме тук почиват поинтата. При по-различна масичка, до нея има още. При еленчето има още на другата там ето е едно малко борче. И там може да хапнете. А на едно дърво с поинтата. Тук сме ги закачили на едно желязо забито за дървото. Ето с поинтата тук си играят, хапят си тук дърветата, купаят си. Ето. И да, край. Благодаря ви, елате. Ние понякога седим Днес или утре идвайте. Курс на всяко пълние, ако две деца се качат 20 евро, ако само едно дете се качи 10 евро. Което, ето да видите, ето и това тук пълния много спокойно, само че то сега не иска да си обърне главата, за да го снимам. Ето, вижте колко е крутко. Аз се язда буквално на мене гласа и аз. И другото е спокойно. И да, като цяло това е просто елате, качете се и да. Благодаря ви. Сходка до